Няма основание за притеснение за ръст на цената на тока за бита заради промените в закона за енергетиката. Това потвърди ресорният министър Румен Радев пред журналисти след края на днешното редовно правителствено заседание, съобщава Националното радио. Той отбеляза, че все още сме в режим на регулирана цена, която е защитена и е размерен целият сектор на енергетиката, така че това да е адекватна цена. Няма причина да се притесняваме за цената на електрическата енергия за бита, коментира още той. Според него страната ни е забавила твърде много стъпките по либерализация на пазара на електроенергия на едро. Най-големите критики, които получаваме от Европейската комисия, са не за това дали подпомагаме битовия потребител. Критиката е нещо за регулирания пазар на електроенергия, има специално заделени квоти от страна на АЕЦ Козлодуй и от страна на ВЕЦ-овете в структурата на НЕК, както и квотите за двете американски централи, отбеляза министърът. По думите му, тези въпроси са засегнати в промените в закона за енергетиката. С промените в закона за енергетиката старанието на екипа беше да посрещне този вид критики, добави Радев. Той каза, че България е вече в санкционна процедура, а санкциите са парите на българския потребител. С промените в закона се регламентират и определени статути на понятие до енергийна бедност, каза още министър Радев. Преди началото на днешното заседание премиерът Николай Денков увери, че държавата няма да допусне поскъпване до средата на следващата година. След това, ако има увеличение на цената на тока, то ще бъде с няколко. Русия обсъжда с партньорите си от формата на ОПЕК плюс възможността за удължаване на съкращенията на износа на петрол до края на октомври. Но до сега не е взето решение, съобщи агенция Интерфакс, цитирайки вице-премьера Александър Новак, пише БТА. Решението ще зависи от пазарната ситуация, каза Новак според Държавната информационна агенция ТАС, цитирана от Националното радио. Изявлението на висшия енергиен служител на Русия и главен преговарящ с организацията на страните износителки на петрол идва в момент, когато глобалните пазари на суров петрол се затягат. Но лятното възходящо ценово рали на влажната енергийна суровина спря поради нарастващата загриженост относно икономическия растеж на Китай. Саудитска Арабия, която е де-факто лидер на ОПЕК и близък съюзник на Русия на петролния пазар, се очаква да удължи собственици доброволни съкращения на производството на петрол с още един месец и според търговци, анализатори, анкетирани от Bloomberg. До сега Русия се ангажира да намали износа си на петрол през септември с 300 000 барела на ден в сравнение с средното ниво от май до юни, каза Новак, като за първи път посочи базовата линия на намаленията. По-рано Русия обеща да ограничи износа си на суров петрол с 500 000 барела на ден през август. Въпреки че Новак не предостави базовата стойност, данните за индустрията, с които разполага Bloomberg, показват, че страната изнасяла средно по 4,86 милиона барела на ден от май до юни по море и по тръбопроводи. През юли доставките на суров петрол за външните пазари бяха средно около 4,28 милиона барела на ден или около 574 000 барела на ден под базовата линия. Икономическото доверие в еврозоната е достигнало най-ниското си равнище от края на 2020 година заради по-слабото доверие сред потребителите, сектора на услугите и менеджерите в търговията на дребно и строителството. Това се посочва в данните от месечното проучване на Европейската комисия, публикувано днес и цитирано от ДПА и БТА. Индексът на икономическото доверие се е понижил повече от очакваното до 93.3 пункта спрямо 94.5 пункта преди месец. Това е било най-ниското ниво от ноември на 2020 година, когато индексът е бил под 93 пункта. Очакванията бяха за 93.7 пункта. Индексът на доверието в промишления сектор е намалял до 10.3 пункта през август спрямо 9.3 пункта през предходния месец, което е най-слабата стойност от август на 2020 година. Индексът на доверието в сферата на услугите е бил 3.9 на 100, което е спад спрямо 5.4 на 100 през юли. С оглед на това, че анкетираните са по-песимистично настроени за бъдещото финансово състояние на домакинствата и общата икономическа ситуация, окончателният индекс на потребителското доверие е намалял до минус 16 пункта през август спрямо минус 15.1 пункта месец по-рано. Заради влошаващите се оценки за миналата бизнес ситуация и обема на запасите, за които се смята, че надвишават нормалното равнище, доверието сред търговците на дребно се е понижило през август, след като се е подобрило миналия месец. Индексът е намалял до минус 5 пункта спрямо минус 4.5 пункта през юли. Доверието в строителството е продължило нисходящата си тенденция, отразявайки влошаващите се оценки за равнището на поръчките и очакванията на заетост. Индексът се е понижил до минус 5.2 пункта спрямо минус 3.6 пункта през предходния месец. Показателят за заетостта се е свил до най-ниското си равнище от април на 2021 година.